Good afternoon, everyone, and happy Sabbath. Добър ден на всички и щастлива събота. It's a privilege for me to be here, and I bring you greetings from the Seventh-day Adventist Theological Seminary at Andrews University, where I'm a student. Искам да ви предам поздрави от Ендрюския университет и по-специално Богословския факултет, където се обучавам сега. Also greetings from the Michigan Conference, the first organized conference in the Seventh-day Adventist Church, where I'm serving as a pastor as well. Искам също така да ви предам поздрави от Мичиганската конференция. Може би вие знаете, че Мичиганската конференция е първата появила се конференция и аз там съм пастор. This is a most exciting topic for me because I'm working on it in my doctoral studies. Темата, която виждате на екрана ми е много близка и много важна за мен, понеже това е моята докторска дисертация. So I want to thank you for giving me the opportunity through your observations and questions probably to learn a little more. Затова искам да ви подбудя да ми задавате въпроси, може би за такива пояснения, и аз ще мога да се уча благодарение на това. I'll share with you a little bit more about my personal testimony, not later today, but in the days that are coming. Ще разкажа и за себе си, но не точно сега, а малко по-късно по време на нашия семинар. The theme or the title of this whole seminar is The Great Worship and Music Controversy Are the Foundations Crumbling? Общата тема на нашия семинар е Великата борба в богослужението и музиката. Не се ли рушат основите? And this first presentation, which we'll have 2 hours on, is called The Shaky Foundation of Contemporary Worship and Music, the Impact of Vatican II. И нашата първа тема ще се състои от 2 части. Нестабилната основа на съвременната музика в богослуженията. Влиянието на втория ватикански събор. The Second Vatican Council took place in Rome, in the Roman Catholic Church, between 1962 and 1965. Този втори ватикански събор се е състоял от 1962 година до 1965 година. 62 to 65. С 1962 по 1965. Worship is at the heart of the great controversy. В крайна сметка сърцето на Великата борба е богослужението или поклонението. The battle in heaven was essentially over worship. Всъщност, борбата на небето е започнала във връзка с въпроса за поклонението. God's administration or the devil's administration? Или трябва да се покланяш на Бога, или на дявола. In Genesis chapter 4, the first battle between the brothers was over worship. В книгата Питие се описва първото убийство между братя, което е станало по повод на поклонението. Как да се покланяме на Бога? The last showdown will be over worship. Събитията в последното време също се концентрират върху поклонението. Not just over when to worship, but how to worship as well. Не само за деня на поклонението, но и на въпроса как да се покланяме на Бога, в какъв стил. We're going to discover as we continue to discuss В хода на нашето изследване ще открием, that how you worship determines who you worship. как метода на поклонение е свързан с този, на когото се покланяме. So in this first session, we're just going to take a brief overview. В тази първа част ние ще направим кратък преглед на тези събития. We're going to look at the contemporary situation from the 1960s to today. Ще разгледаме съвременната ситуация, която се е случила от 1960 година до наши дни. We will examine the impact of the Second Vatican Council. Ще изследваме също влиянието на втория ватикански събор. We will look at what the components of worship are, what it's made of. Ще разгледаме също така компонентите, частите на богослужението, от какво се състои богослужението. We'll look at how the experts define worship. Ще разгледаме как експертите дават определение за богослужение. We'll look at the effects of the Second Vatican Council and the impact on Protestantism. Ще разгледаме също така влиянието на Втория Ватикански събор на протестантизма And on Adventism. и на адвентизма. And then we're going to ask some questions that we're going to take up tomorrow. И след това някои въпроси, които може би ще изучаваме с вас утре.
All right, let's look at the 1960s and to all the way to today. И така, нека да започнем с първа точка. От 1960 година до наши дни. Какво се е случило? Especially in the United States, this was a great time of change. Особено в САЩ. Това беше време на големи промени. The hippies, you know what they are? Хипи, знаете ли за тях? Запознати ли сте или не? With their guitars were caroling their message of peace and love at the door of the national capital and the local sanctuary. Хипите със своите китари носеха вест на мир и любов към праговете на столиците на народите и в местната църква. King David's advocacy of stringed instruments notwithstanding, Не гледайки на това, че цар Давид е пропагандирал струнните инструменти, the church saw the guitars of Peter, Paul and Mary as swords of change. църквата видяла в китарите на Петър, Павел и Мария мечът на промените, And not plowshares of peace. а не плугът на мира. The drums and hair of Ringo Starr and all others like him, Барабаните и прическите на Ринго Стар и всички подобни на него and his group were heard by the established society as the threatening drums of a war dance. и всички, които го обкръжавали, са приемали звука на барабаните като звук на военна музика. The drums were getting louder, not softer. И с времето барабаните звучали все по-силно, а не по-меко. The church reacted by closing its doors and windows to the outside world. Църквата реагирала на това с затворени врати и прозорци към външния свят. So this was a time of great cultural change and upheaval. Било време на големи културни промени. And this was being reflected in the music of the culture of the time. И всичко това се изразявало в музиката по това време. And this was seeking to enter into the churches at the time. То е влияло и на църквата в това време. And most of the churches were reacting by saying there's no way that's coming in here. И повечето от църквите в Америка са казвали: не, ние това няма да го приемем. But there would be a crack in the defense. Но тяхната защита е била пробита. It says here the church had not thought this deeply. Църквата не се е замислила толкова дълбоко Had not entertained the prospect of such radical involvement. и не е очаквала, че това ще я докосне. Had not considered such radical change for centuries. Защото в църквата не са се забелязвали радикални промени в продължение на столетия. The issues were being forced. Но тези въпроси се натрапвали в църквата и трябвало да се решат. Defensiveness, even if just to buy some time for contemplation, was a common reaction. Защитата, въпреки че било време за обмислене на ситуацията, била разпространена реакция. But there would be cracks in the defenses. Но защитата била пробита. One of the cracks was the Second Vatican Council. Една от пукнатините се оказал вторият ватикански събор. So here all these churches were basically saying no, no, no. Така че може да се каже, че църквата говорила: не, ние тази музика няма да я приемем. But the Roman Catholic Church discerned that they needed to do something about this situation. Но Римо-католическата църква разбрала, че трябва да се направи нещо в тази ситуация. So they met for 3 years, not just to talk about this issue, but many other issues. И затова е бил организиран този втори Ватикански събор. Не само по повод на музиката, но по повод на всички промени. They wrote a document during that time called the Constitution on the Sacred Liturgy. В това време съставили Конституция на свещената литургия. It has been described by scholars as one of the most important councils of the 20th century on the subject of worship. И този събор се счита за най-важния през 20-то столетие по темата за богослужението. It has spawned thousands of books, articles, conferences and doctoral theses. След този събор буквално били написани хиляди статии, книги, докторски дисертации. I've had the opportunity to read almost 20 Adventist doctoral dissertations. Аз съм прочел почти 20 докторски дисертации от адвентисти на тема богослужението. Not one of them has dealt with this important phenomenon. Но нито в една от тези не е споменат този важен феномен. Yet it's something that we need to come to grips with. Но заедно с това ние трябва да реагираме. Трябва някак да решим. Because what the church did then influenced many other churches and is influencing the Adventist church today. Защото това, което католическата църква е направила, е повлияло на другите църкви, даже и на нас. In the article on the Constitution of the Sacred Liturgy, В
Конституцията на Светата литургия, it says in Articles 37 to 40, the Constitution makes a distinction between substantial unity of the Roman Rite and the revision for liturgical books that allow for legitimate variations and adaptations to different groups. в статиите 37 до 40 от Конституцията се прави разделение между важността на единството на католическите обреди и новата редакция на литургическите книги, които допускат законни вариации и адаптации към различни групи, религии, народи, особено на мисионското поле. Тази адаптация се отнася в посока на таинствата. Аз съм пораснал в гръцка православна църква. И по принцип съм запознат с таинствата. Всъщност без таинствата не е възможно спасение и няма благодат. И затова и адаптациите, към които се насочила църквата, са таинствата, sacramentals, processions, liturgical language, sacred music and the arts. Евхаристията, т.е. причастието, шествията, езика на литургията, свещената музика и изкуството. In certain parts of the world, especially mission lands, there are peoples who have their own musical traditions, and these play a great part in their religious and social life. И по-нататък се казва, в някои части на света, особено на мисионското поле, живеят народи с своите музикални традиции, които играят важна роля в техния религиозен и социален живот. For this reason, due importance is to be attached to their music. По този начин трябва да се даде нуждото на музиката. And a suitable place is to be given to it, not only informing their attitude toward religion, but also in adapting worship to their native genius, as indicated in Articles 39 and 40. И определили за нея подходящо място, не само да сформират тяхното отношение към религията, а също така да адаптират богослужението към техния роден дух, както е казано в статия 37. Therefore, when missionaries are being given training in music, every effort should be made to see that they become competent in promoting the traditional music of these people. Затова, когато мисионерите преминат през музикално обучение, трябва да приложат всички усилия, за да пропагандират традиционната музика на тези народи. Both in schools and sacred services as far as may be practicable. Както в училището, така и на святи събрания. This was a great big change that happened. Това, разбира се, е било голяма промяна в католическата църква. For over 400 years, the liturgy was Gregorian chant. Защото в продължение на 4 столетия литургията била свързана с григорианския стил музика, григориански напеви. Григорианским напевом. That's still the focal point, but there was a lot of high art music as well. Но това било на централната част. Имало музика и от други епохи. And now, all of a sudden, overnight, things had changed. Но сега внезапно, за една нощ, всичко се е променило. And people were wondering, is this my church, the ones that grew up in the Roman Catholic Church? И самите католици, които са свикнали да бъдат в тази църква, са си задавали въпроса: какво? Това ли е моята църква? Какви са тези промени? Even more problematic was that the church considers itself to be infallible. И този проблем все повече се обрисува тогава, когато тази църква е непогрешима. But this raises a question. И тогава възниква въпроса: how can a church which considers itself infallible and which has expressed that infallibility through certain forms of worship, как може църквата, считаща себе си за непогрешима, изразяваща своята непогрешимост чрез определени форми на богослужение, now change its form of worship without endangering its claim to infallibility? Внезапно да промени тези форми на богослужение, не поставяйки под заплаха заявлението за своята непогрешимост. That is the genius of Roman Catholicism. Но в това е гениалността на римокатолическата църква. Now, I'm not sure if you have these here, but we have them. Аз не зная дали има такива приспособления тук у вас, при нас има. Ако говорим за капан за мишки, можем да кажем какви части има. Можно говорить о каких-то ее частях. And there are several basic parts.
Капана за мишки има няколко основни части. You have the wooden platform, Има дървена основа, the tight springs there. има твърда пружина, There's the catch that's where the cheese is on, има място, където се закачва сиренето, and the cheese itself, има сирене като примамка and everything has to be made up of the right materials и всичко това трябва да се състои от определени материали. and put together in the right way Ако всичко това се сглоби по правилен начин, in order to catch mice. тогава можеш да хванеш мишка. So in order to help to understand some of these greater issues in worship, Затова, за да разберете какви дълбоки въпроси са свързани с богослужението, we need to know what all the parts are. ние трябва да разберем всички тези части на капана за мишки. Well, so what are the components of worship? Какви са частите, компонентите на богослужението? Three very broad components, Има 3 основни компонента, without which worship doesn't happen. без които богослужението или поклонението на Бога е невъзможно. Obviously God, what is his nature, what are his attributes? Първо е Бог, на който се покланят и заедно с него са свързани такива компоненти като неговата природа и отличителните черти на неговия характер. There's human beings, Второ, има хора, които се покланят, and basically the world and cultures which include rituals, и разбира се има свят. Свят, в който има различни култури, свои ритуали, които се явяват елементи на богослужението. Now we're going to dive off into the deep end and study some philosophy for 5 minutes. Сега ще се задълбочим за 5 минути в философията. Because all of our ideas about those three major things Защото всички наши идеи по тези 3 основни въпроса end up being expressed through our worship. в края на краищата се изразяват в нашия стил, начин на поклонение на Бога. Scholarly level, the Roman Catholic Church has dominated the area of liturgy and worship. Това, що касае литургията, въпроса за провеждане на богослужението на ниво учение, доминира католическата гледна точка за богослужение. So we need to understand something about philosophy and how that has impacted theology and worship. Затова ние трябва малко да проникнем в света на философията и да видим как тя е повлияла на богослужението и богословието. Well, so I'm Greek and I'm going to share something about my great-great-great-great-great-great-great-grandparents. Аз съм грък по националност и затова ще спомена за моите родители. Plato and Aristotle wanted to figure out how things worked. Платон и Аристотел са се стремили да проникнат в същността на нещата. Satisfied with the explanation that the gods did it. Те не са били удовлетворени от обяснението за различните неща, така както са им били открити от Бога. For everything that happens, there's a God that did it. Задава се въпроса, защо това така се случва? И обикновено се отговаря, Бог така го направил. Well, they saw that as an insult to their intelligence. Те считали такова обяснение като унижение за своя интелект. So they tried to figure out then how all this stuff exists and works. Затова те са искали да проникнат в същността на нещата, как се е появило. And so for Plato, there are two basic worlds. В мирогледа на Платон има 2 свята. The heavenly world, which is what ultimate reality is. Има небесен свят, той го разбира като върховната реалност, But this is a world without any time or without any space, if you can imagine it. това е свят, в който няма нито време, нито пространство. He used words like perfect, eternal, and unchangeable to describe this world. Затова той е използвал такива думи по отношение на небесния свят, като съвършен, вечен и неизменен. This is the world of substance, or the sun, we would say. That word, the S-U-N. Казвал е, че небесният свят е свят на слънцето, може да се каже свят на духа. We live in the world of the shadows. Този свят е реален, а ние живеем в свят, който е сянка на реалния свят. We live in the place where the world is constantly changing, temporal, and evil. Това е сенчест свят,
свят променлив, временен и зъл. This is the framework that he used in order to explain why things are the way they are. Такъв е бил неговия мироглед и обяснението му към всичко в света. This is a computer. Why? Because a real one exists in some timeless, eternal world up there. Този компютър е тук, защото някъде в вечността има истински компютър. This color is white not because of what you see, but because there's a real pure white in heaven. Този цвят е бял, но той не е бял, защото вие го виждате, че е бял, а защото има нещо бяло, нещо чисто на небето. Later on, as I began to study historical theology, след това, когато изучавах история на богословието, God began to be defined from a Platonic sense as unchangeable, eternal, timeless, good, perfect. Полека това разбиране за Бога е влязло в християнството като неизменен, вечен, извън времето, добър и съвършен. Not from a biblical sense, because the Bible does say he's unchangeable and eternal, but it was defined from a Greek philosophical. Но разберете правилно, тези думи по отношение на Бога намираме в Библията, но смисълът им е бил изменен съгласно гръцката философия. And then the world, of course, is changing and temporal and evil. А светът е временен, променлив и зъл, така го разбирали. And the world is the duplication of what exists in the timeless realm. Те разбирали нашия свят като близнак на истинския, като дубликат на истинския свят. Aristotle came along after Plato. След Платон бил Аристотел. And he said, no, there's only one world, Plato. Според мирогледа на Аристотел имало само един свят. And that's the world we live in that we can touch, see, feel, hear and taste. Това е света, в който ние живеем, в който всичко може да се опита, да се вкуси и така нататък. He said that reality is composed of substances. Now these substances are things you cannot see. Той казва, че реалността се състои от вещества, които са от начало. Той го разбирал така, че те не могат да се видят. Substances and accidents refer to things that we can see, feel, hear, touch and taste. И случайности. Accidents we can or can't? We can. Yeah, those are the things we feel, yes. А случайностите са това, което можем да видим, да почувстваме и така нататък. For instance, if I had a piece of bread here, например, ако имам парче хляб, I could describe its color, its texture. Мога да опиша неговия цвят, неговата структура. I could taste it and tell you what it tastes like. Мога да го опитам и да кажа какъв му е вкусът. But there is a substance in the bread that I can only discern by reason alone. Но има там хляб, чиято същност мога да обясня с помощта на интелекта. So what Aristotle did is he combined Plato's two worlds into the one world that we live in. И вие виждате, че тези два свята на Платон, Аристотел ги е обединил само в този свят. Now this is incredibly important when we come to the Eucharist or the Lord's Supper in the Roman Catholic Church. Важно е да разбираме това, когато размишляваме за Евхаристията или Господната вечеря, или както се нарича причастие в Римо-католическата църква. В Римо-католической църкви. The Catholic Church adopted this framework to explain what occurs when the priest consecrates the bread and the wine during the Eucharist. Католическата църква е приела именно тези понятия, за да обясни какво се случва, когато свещеникът посвещава хляба и виното по време на Евхаристията. There is a change that occurs at the level of the substance. Затова те казват, че този хляб и това вино се променя на ниво вещества, променя се същността. And that change is called transubstantiation. Това става на ниво промяна на една тъкан в друга. Субстанциация, не знаю ли у нас есть такое слово, на уровне вещества, то есть замещение одной ткани другой происходит, они говорят. The substance of the bread and the wine has been changed into the substance of the divine Son of God. Същността на хляба се променя, защото този хляб и вино се превръщат в плътта и кръвта на Христос. This creates a dichotomy. По този начин се появява двойнственост. That's why I'll explain the black line in a moment. Аз ще обясня защо използвам тази черна линия по средата.
The Eucharist is understood as unchangeable, eternal, on the basis of Plato's heavenly world. This is theological. Сега от гледна точка на богословието в католическата църква, Евхаристията, т.е. причастието, се разбира като вечна, непроменима, на основание разбирането на небесния свят според Платон. Art, music, and architecture are non-theological fields. А това, което касае неща като изкуство, музика, архитектура, те нямат никакво отношение към богословието. Това може да се променя както ви е угодно, главното е същността да не се променя. Therefore, these can be evaluated on cultural or aesthetic grounds, but not biblical or theological. Затова изкуството, музиката, архитектурата могат да варират от култура в култура, но от това същността не се променя. This change began to happen in the Roman Catholic Church, and I'll quote this passage here. И тези промени от такава гледна точка започнали да влизат в Римо-католическата църква. They began to combine the unchangeable parts of the Mass with other changeable forms from culture. Разделяйки по този начин същността на богослужението на две части, те започнали да обединяват вечната и непроменимата част с временната земна част, която може да зависи от културата, времето и така нататък. In 1994, an African synod took place in Rome at St. Peter's Basilica, which used the Zairian rite. През 1994 година в Рим, в базиликата Свети Петър, се провело заседание на Африканския синод, който се възползвал от заирски ритуали. It gave powerful witness to the worldwide church of what liturgical enculturation can mean. Това станало силно свидетелство за това, какво означава литургия в рамките на културата. That's the phenomenon of combining the unchangeable parts of worship with the changeable one. Тук виждате този феномен, обединението в богослужението на вечната и неизменната част с променливата, зависеща от земните условия. And again, when we speak of changeable ones, we're talking the music, the architecture, the dress, everything. Когато ние говорим за променливата част, ние трябва да разбираме музиката, архитектурата, облеклото и тем подобни въпроси. They say, after all, it's not every day that one sees cardinals dancing in St. Peter's. По-нататък е казано: в края на краищата не всеки ден можеш да видиш кардинали, танцуващи в базиликата Свети Петър. That never happened before. По-рано такова не е имало. This man says this. По-нататък този човек казва: My intervention is a hymn of praise and thanksgiving to God for the great blessings that the church in Africa has enjoyed in the post-Vatican II era. Моят принос, това са песните на хвала и благодарност на Бога за великите благословения, които получи църквата в Африка в ерата след втория ватикански събор. Through the active, conscious, fruitful, and indeed also joyous participation in the Eucharist, celebrated in the richness of our cultural expression. Благодарение на активното, съзнателно, благотворно и по-настоящем радостно участие в празнуването на Евхаристията в богатството на нашето културно изразяване. All over Africa in the last 40 years, за последните 40 години по цяла Африка, beautiful Eucharistic celebrations have emerged which have deepened the faith of the people. Е започнало да се провежда прекрасно празнуване на Евхаристията, което е укрепило вярата на хората. Improved the quality of their participation. Подобрило се качеството на тяхното участие в службата. Increased the love of the priesthood. Засилила се любовта към свещеника. Given joy and hope in the midst of distress and despair. Дало радост и надежда сред безпокойствата и разочарованието. Fostered ecumenical rapport. И способствало за икуменическото взаимно разбиране. And generally promoted evangelization. И общо допринесли за евангелизацията. The Eucharist deserves and is receiving the best of our cultures. Евхаристията заслужава и получава най-доброто от нашата култура. We may not have much to offer in terms of the glorious architecture of European cathedrals or the fabulous paintings of Michelangelo and Leonardo da Vinci. Ние възможно е да не можем да предложим много в плана на знаменитата ни архитектура на европейските катедрали, събори и изумителните картини на Микеланджело или Леонардо да Винчи. But what we have, we are happy to give. Но това, което имаме, с радост го даваме.
Our songs and lyrics, our drumming and rhythmic body movements, all to the glory of God. Нашите песни и думи, барабанни удари, ритмичните движения на нашите тела, всичко това за слава на Бога. So the Eucharist does not change. Затова вие разбирате, че Евхаристията или причастието не се е променило. But each culture then can give expression to that in any way that they choose. Но във всяка култура богослужението може да премине така, както е прието от народите в тази страна. And so you have diversity, which is really pluralism. И по този начин се поява разнообразие, което всъщност е плурализъм. Which is combined with the unity of the Eucharist. Но тази вест на различно мнение се обединява под един покрив на Евхаристията. Yeah, I'm moving on a couple of slides. The liturgical movement has brought out liturgy and ecumenism. You can talking about that. По-нататък ще поговорим за литургията и икуменизма. The liturgical movement has brought out the ecumenical character of worship. Литургическото движение е дало на богослужението икуменически характер. In the sense that all liturgy should unite us with the church in all times and places. В такъв смисъл, че литургията, т.е. богослужението, трябва да ни обедини с църквата навсякъде и завинаги. That does not mean uniformity in the liturgy. Това не означава, че трябва да има еднообразие в литургията. The liturgy can and must be adapted to circumstances. Литургията може и трябва да се адаптира според обстоятелствата, While remaining true to the basic structures. съхранявайки в същото време нейната основна структура. Liturgy may create an ecumenical unity of the churches everywhere. Литургията може да създаде икуменическо единство на църквите навсякъде, Here's the part here. In the diversity of rites, при запазване разнообразието на ритуалите, which manifest the integration of the basic structures in different cultures. Това е пример за интеграция на основата на структурата в различните култури. So you have the unity of the Eucharist И така има единство в Евхаристията или причастието, with a plurality of rites from all the different cultures. но как ще преминат ритуалите в богослужението зависи от културата. And again, those rites refer to everything from the architecture to the dress to the music. Под култура и въпроси за ритуалите си има предвид въпроси за архитектурата, музиката, изкуството, облеклото. And so here, this is the basis of ecumenism. И по същество това е икуменическо движение или обединение на всички църкви. You have the Eucharist via Plato and Aristotle. Евхаристията се възприема според Платон и Аристотел, That's the substantial unity. като това, което ни прави единно по същество. And then you have diversity of rites. И след това има разнообразие в ритуалите. Under this framework, По този начин it doesn't matter whether it's Sabbath or Sunday, няма разлика дали е събота или неделя, or whether you baptize by sprinkling or immersion, или се извършва кръщение с поръсване или потапяне, or whether you use pipe organs and strings versus drums and guitars. или използвате орган или струен инструмент, или барабани или китари, все едно и също е. This is obviously an unbiblical framework. Очевидно е, че този мироглед не е библейски, But it helps to explain what has been happening in the church ever since the 1960s after Vatican II. но той обяснява състоянието на църквата, в което се намира след втория ватикански събор. All right, so let's zero in on some of these components here for a minute. Нека да разгледаме отново тези компоненти. Okay, we mentioned three of them: God, human beings, and the world, which include rituals. Трите компоненти, съставящи богослужението, са Бог, хората и света. The question we need to ask is how do the components relate to each other? Нужно е да си зададем въпроса: как тези части си взаимодействат? What is the relationship between God and the world? Какви са взаимоотношенията между Бог и света? Or God and culture, or God and ritual? Бог и културата, Бог и ритуалите. In the Bible, God does not change. Библията Бог не се променя. His word does not change. Неговото слово не се променя. The gospel does not change. Евангелието не се променя. Yet, cultures, customs, and practices are different and changeable.
Но всички традиции и култури, навици са различни едни от други и те всички могат да се променят. И ако това не се обясни от правилната гледна точка, и тогава ние ще стигнем до плуралистичното мислене, т.е. всички са прави и няма да стигнем до здравомислещо разнообразие. Разбирате какво е плурализъм? 2 плюс 2 равно на 4, и равно на 5, и равно на 6, и равно на 7, и всъщност всички са прави. Как тези компоненти са свързани помежду си? When it comes to worship, what's the relationship between God and the world? Are they interrelated in a cause and effect manner? Or is there a dichotomy between them? Какви са взаимоотношенията между Бог и света в контекста на богослуженията? Свързан ли е Бог с причинно-следствената връзка или те съществуват паралелно, независимо един от друг? A similar question is this. Подобен въпрос звучи по този начин. Just to help us to understand. Просто да разберем за какво става въпрос. What's the relationship between body and soul? Какво е взаимоотношението между тялото и душата? Are they interrelated in a cause and effect manner, or is there a dichotomy between them? Свързани ли са с причинно-следствена връзка или между тях съществува разделение, т.е. те са паралелни? Does what I do to my body affect my soul? Влияе ли това, което прави моето тяло на моята душа? I think we all know the answer to these questions. Аз мисля, че отговорът на тези въпроси не е ясен. The same framework that speaks of the body-soul connection. Същия този мироглед, който съществува по отношение на тялото и душата, is the same framework that's been deciding the worship issues. Се използва за разбиране на богослужението. So I can ask this. Затова аз ще задам такъв въпрос. Влияят ли ритуалите или формите, които използваме на богослужение, на разбирането на Бога, или те не са свързани по никакъв начин? Според мирогледа на Платон няма никаква връзка, т.е. Бог живее отделно, а от тук вие може да се покланяте както искате. Точно така те разбират и взаимоотношенията между душа и тяло. Душата е вечна и чиста, а нашето тяло е временно и греховно. И затова, за да достигнеш праведност, трябва да се занимаваш с самоизтезание. По този начин ще помогнете на душата си да се очисти и да се освободи от това тяло. Такова разбиране за човешката природа произхожда от гръцката философия. В книгата Битие 2.7 Библията казва следното. И Господ Бог създаде човека от пръст из земята и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание. И човекът стана жива душа. Тоест ние сме свързани. Дух, душа и тяло са взаимно свързани. Те не могат да съществуват отделно едно от друго. Затова е всичко, което правим, всичко, което виждаме е свързано. Небесният свят, земният, ритуалите, всичко е свързано и се оказват едно на друго влияние. Let me give you some examples of how this thinking has affected Christian doctrines right from the very first centuries. Нека да ви приведа пример как тази гръцка философия е оказала влияние на християнство в първи век. The ancient Latin church father Тертулиан, патриарх на ранната църква, казал: said that there's an eternal Sabbath and a temporal Sabbath. Има събота, която зависи от времето, временна събота, и има събота извън времето. But the eternal Sabbath was defined on the basis of Plato, meaning there's no time.
Вечната събота имало се впредит според гръцката философия на Платон, тя е извън времето, тя не е ограничена от времето. But biblically that doesn't make any sense because the Sabbath and time are interlinked together. Но от гледна точка на Библията това е безсмислено, защото съботата е част от времето. So there's an eternal Sabbath and a temporal Sabbath, which is the seventh day Sabbath. И затова той говори, че има вечна събота и временна събота, която е седмия ден. So he ended up affirming the eternal Sabbath and rejecting the temporal seventh day Sabbath. И в края на краища, още в назряването на християнството, той, придържайки се към вечната събота, отхвърля съботата тук на земята. You can read the Bible from Genesis to Revelation. Може да прочете Библията от начало до край, от Битие до Откровение. And the Bible doesn't make a distinction between the eternal and the temporal Sabbath like Tertullian did. И никъде няма да намерите описание на вечна и земна събота, както казва Тертулиан. Just a couple of more examples. Още няколко примера. According to Roman Catholic and evangelical scholars, Съгласно римокатолическите, а също така и протестантски богослови, the sacraments belong to theology. причастието касае богословската част на въпроса. Those are unchangeable. Причастието не се променя. Social science, the humanities, arts and music are non-theological fields. Социология, хуманитарни науки, изкуство и музика не са включени в областта на богословието. So these later ones can be evaluated again on cultural or aesthetic grounds, but not biblical or theological. И затова към тях можем да се отнасяме като към временни, които зависят от времето и културата. Okay. I guess it's 4:50, so we'll take a break before we analyze the impact on Protestantism and then Adventism. Времето ни свърши. Нека да направим почивка и след това ще продължим на тази тема и ще видим какво влияние е оказал този мироглед на протестантизма и на адвентизма.